И здравейте, приятели, може да чуете Fortnite музика, но няма да играем на Fortnite. Това видео ще е по-различно малко. Няма да качвам, както знаете. Аз съм го казал в предния ми канал. Няма да качвам, може и тук да съм го казал в този. Няма да качвам само гейминг видеа, а и такива влогове, примерно. В това видео, ако не знаете, имам скок направен и ми го развалиха, казал съм в TikTok, че няма повече да го правя. Но реших да го направя то на влог, да видите как го правя. И с мен да го направите. Чайте да изключим лаптопа. Аз играя от лаптоп. Добре, изключихме Fortnite. И сега отиваме, взимаме колелото и отиваме към скока. А пък ето тук, аз не знам, май не имам клип. Нямам снимка на скока. Щях да ви покажа снимка на скока, обаче имам само клипове. Отиваме да го оправяме, така че айде, до после. Здравейте, приятели, в момента, както дойдох на скока, нямам лопата. Извинявам се, коли има. Нямам лопатка, че да се взема микрофона, защото колгост. Нямам лопатка и не знам как ще оправя скока. Как ще го правя? Явно ще имаме мръсни ръце. Само днес. Тъжен съм. Тук има нещо. Може да ми помогне. Микрофона само се заплева някъде. Добре. Слагам камерата, нагласям. Няма да съм с микрофона сигурно. Добре. Нагласям камерата, за да видите какво ще оправям. Така, приятели, чакайте. Той скока на друго място. Скока е чак там. Добре, ще сложа камерата другаде явно. Не видях къде е скока. И тук на надигнатата пръст е скокът. Ето това е скокът. Това нещо, както виждате, е разрушен. Имаше, че се махна чантата. Както виждате, това е скока. Беше направен от ето това нещо. Ето тази пръчка имаше, но я махнахме. И сега ще видим като я сложим. Да се я сложим обаче. Не. Аз искам да е висок този път. Не. Ще видим дали ще стане. Оп. Тук има разни боболечки. За съжаление. Много е висока така. Оп. Май така е супер. Сега ако имам нещо да сложа. Ето, това ще го напихам. По-скоро може трева. Ще късам трева. И ще къса на хората тревата, ще ми плачат сигурно. Ще си загубим времето. Така че като поскубим още малко трева, ще се върнем. Няма кой да не спре камерата. Аз ще се спирам. Приятели, не съм готов. Чакайте, че камерата е много надолу май. Абе, супер си е. Приятели, намерих шанс. Намерих ето тази пръчка и просто и така ръгам. Като и така правя. Оп. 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 По-скоро видеото да направим скока и се чудя за какво спря. Набрях най-много, за 10 минути набрях трева и се отказах. И викам, ядайте с пръчка да си взема и почнах и стана по-бързо. И тук от отпред не мога да ръгам. Мога.
Нямам лопатка. Ако имах лопатка, ще имах полезна. Ама приятелят каза, че я няма неговата. И ще търсим пръст, сигурно. В принцип, скока не мърда, по-хубаво да е безопасен. И мисля, сега докато е влажно, ще издълбая тук малко, за да може да е скока. Ей, тук маличко. Скокач не ще е малък. Имате достатъчна засилка. За съжаление, нямам две камери. Овчета стрива. Ето. Таман да обаем такова. И така са кара. Това съм го гледал от приятели, където ми помогнаха за скока в видео в TikTok. Приятели, сега ще ви покажа, ако има едни камъни. Ето тези камъни са сега само да се. Скока си е доста много съм прост. По-прост човек мене вижда ли сте. Запълвам тук, а пък вие дори няма да можете да се скачите. И тук трябва да става всичката прост. Тук. Значи продължаваме да дълбаем. Тук по принцип няма какво да дълбаем. Трябва да ми видите ръката. Аз съм изчистил. Добре, скока е почти готов. Съжалявам, че не виждате от моята страна. От моята страна не трябва да виждате просто. Ма е супер. Ще пробвам. Чакай. Не, още трябва. Хората се свирят. Ще ръгам от и там пръст. Ей, тук ще. Защото малко ми трябва приятели. А пак тук не мога повече да дълбая. Скока леко се клати. Ще настроя камерата за скачане. Така, приятели, настроил съм камерата. Взимам си колелото. И тук ще оставя чантата. Само да видим, ако ще е окей.
Не знам дали го скочих. Обаче сега трябва да ви покажа важните неща за скока. Засилката ви е... В принцип може да минете... Само да ви кажа, че това е в град Ямбол. Може да минете оттам насам и тук. Завивате нататък обаче. Обръщате, засилвате се. Казвате оп-оп, за не може някой да ви чуе да не е пред скока. И се засилвате. Пък пред скока намаляте. Ако има тези камъни, значи скока е развален и трябва да го оправяме. А пък ако минете от там, дали от там, вие ще видите, че скока е развален и не трябва да минавате. Ще ви покажа сега главния път, само да се взема чанцата. Близо до Боровец, парк Боровец, град Ямбол, улица Страхил, Войвода. Тази улица не я знам. И заради това. Ей тази улица надолу до игрището. В принцип, господин Ревански, кмета на Ямбол. Ето сега ще ви покажа. Ето тази улица. Само да ви кажа, че ето надолу е Кауфланд. А пък нагоре е бар Боровец. Пак казвам, град Ямбол. Си помислите истинския Боровец? Не. Връщаме се на скока. А пък аз ви моля да не разваляте скока, защото управлението му има по 2 часа. Тук се стоя поне 1-2 часа, за да оправя този скок. Имате шанс скока да го кейснете. Аз още малко ще издълбая нататъка. Така че, ако може, много ще зарадвам да направим 100 абоната в YouTube. Защото баннаха ми стария акаунт, ако знаете. И баннаха ми го и аз не успях да се го върна. И си направих чисто нов. И заради това качвам в този акаунт вече и много ще се зарадвам да направим 100 абоната за една седмица. А пък на 1000 абоната ще има giveaway. Така че явно това ще е от това видео. Абонирайте се за канала с камбанката, за да получавате известия всяка... Само да ви кажа, напомням ви, че си сменям графика. Графика ми вече ще качвам само в събота, както винаги, от 10. Но това видео, защото не качих в четвъртък, ще го кача в понеделник, ако мога да го оформя. Днеска сме понеделник, на 12 май. Ако успя да го оформя до 8 или 9 часа, ще се опитам. Така че във всяка събота да получате известия, когато качвам видеа, и лайк и коментар. Дали ще го скочите и дали сте го скочили вече. Така че, бай!